Почивката на Поли. Баба и дядо Прасенце отиват на почивка. Те водят папагалчето Поли в къщата на Пепа, за да може Пепа и Джордж да се грижат за него. Здравейте на всички! Здравей, дядо Прасенце! Здравей, бабо Прасенце! Поли много се вълнува от ваканцията с Пепа и Джордж. Здравей, Поли! Здравей, Поли! Папагалчето Поли повтаря всичко, което се каже. Какво има в куфара на Поли, бабо? Това е храната на Поли. Джордж, можеш ли да познаеш какво най-много обича Поли? Шоколадова торта! Не е шоколадова торта. Поли обича семена за птици. Семена за птици! Може ли да я нахраня, бабо? Да й дам нещо? Да. Много е важно да не се дава на Поли прекалено много храна. Да, дядо Прасенце. Дядо, може ли Поли да излезе от клетката? Да, но трябва да държите вратите и прозорците затворени, за да не излети Поли. Добре, дядо Прасенце. Довиждане, Пепа. Довиждане, Джордж. Довиждане, бабо. Довиждане, дядо. Довиждане, бабо! Довиждане, дядо! Искаш ли чаша чай? Искаш ли чаша чай? Джордж сипва семена на Поли. Джордж, тези семена са прекалено много. Поли ще порасне много голяма и ще се пръсне като балон. Пук! Ще се пръсне като балон! Пук! Какъв е този шум? Сладолед! Сладолед! Ура! О, Боже! Джордж е забравил да затвори вратата. Сладолед! Сладолед! Това е госпожица Зайче, продавачката на сладолед. Здравейте! Здравей, мила! 4 сладоледа, моля. Благодаря, госпожице Зайче. Джордж, ти забрави да затвориш вратата. Поли сигурно излетяла. Не се тревожи, Пепа. Сигурен съм, че Поли още е вътре. Но Поли я няма. Оу! Загубихме Поли. Дядо и баба ще бъдат много натъжени. Може би трябва да потърсим в градината. Вижте, какво е това? Какво видя в градината мама Прасенце? Това е Поли. Ура! Но, татко, сега как ще свалим Поли от дървото? Не се тревожи, Пепа. Аз ще спася Поли. Ела, Поли! Искате ли чаша чай? О, не! Поли е литнала още по-високо на дървото. О, майчице! Внимавай, татко! Не падай от дървото, както винаги правиш! Не се тревожи, Пепа. Аз много ще внимавам. Ела, Поли! Семена! Чудя се къде отива Джордж. Джордж носи семена на Поли. Поли обожава да яде семена. Джордж свали Поли от дървото! Ура! Какъв е този шум? Звъни мобилният телефон на татко Прасенце. Какво? Леле! О! Ало? О, бабо Прасенце! Здравей, татко Прасенце! Може ли да говоря с Поли? Да, разбира се. Здравей, Поли! Хубаво ли мина почивката? Здравей, Поли! Хубаво ли мина почивката? Разходката на Мечо. Пепа и семейството й ще излизат на открито. Татко Прасенце е приготвил пикник. Пепа, Джордж, взехте ли си нещата? Да, аз ще взема Мечо. Динозавър! Ако си вземете играчките, ще се грижите за тях. Да, мамо.
Всички ли сме готови? Да, татко прасенце! Тогава да тръгваме! Динозавър! Джордж е забравил господин динозавър. О, Джордж, трябва да се грижиш по-добре за господин динозавър. Напълно ли сме сигурни, че не сме забравили нещо друго? Да, татко прасенце! Мечо! Забравихме Мечо! Къде си оставила Мечо? Мисля, че е на масата в кухнята. Пепа, трябва да се грижиш по-добре за Мечо. Мечо! Потегляме отново. Всички ли са готови? Да, татко прасенце! Потегляме! Това е полянката за пикник. Пристигнахме! Обичам тази полянка за пикници. Толкова е тихо и спокойно. Това е зебрата Зои. С нейния татко господин Зебра пощальонът. Здравейте, господин Зебра! Донесохте ли ни пощата? Хо-хо, днес няма доставки. Имам почивен ден. Ще си направим обеден пикник. И ние също! Знам! Защо не направим един голям пикник? Какъв прекрасен пикник! Моля те, мамо, може ли с Джордж да станем от масата и да играем с Зои? Да, Пепа. Зои, аз донесох моя Мечо. А аз си взех маймунката. Динозавър. Имам комплект играчки за пикник. Хайде да си играем на пикник. О, това са патиците. Те винаги идват, когато ходим на пикник. Имаме неистински портокалов сок. И един фалшив кекс. Това е фалшив кекс. Много е хубав. Да, но не мисля, че патиците искат фалшив кекс. Добре, това значи, че ще има повече за маймунката, господин динозавър и Мечо. Много е вкусно. Маймунката казва: най-вкусният кекс, който съм яла. Пепа, Джордж, да се прибираме. Довиждане, Зои! Довиждане! Готови ли сме? Да, татко прасенце! И за нас е време да се прибираме, Зоуи. Да, татко. Чаши, чини, маймунка, Мечо. О, не! Ти не трябва да си тук, Мечо. Пепа е забравила своя Мечо. Отново. Пепа и семейството й се прибират у дома. Стига толкова шофиране за един ден. Искам само да си почина, да си вдигна краката и да си погледна. Мечо! Забравих Мечо! О, Пепа, сега татко прасенце трябва да кара чак до мястото на пикника. Да, разбира се. Това е господин Зебра, пощальонът. Мислех, че днес имаш свободен ден, господин Зебра. Наистина имам свободен ден, но Зоуи има много специална пратка за госпожица Пепа. Заповядай, Пепа. Какво е това? Това е Мечо! Тъй като ти го забрави, затова го взехме у дома. Благодаря, Зои. Мечо със сигурност е имал вълнуващ ден, но Пепа, ти трябва да се грижиш по-добре за него. Да, мамо. Ти си един много палав Мечо. Трябва да ми обещаеш никога повече да не се отдалечаваш от мен. Извинявай, Пепа. Обещавам.